American, where at least I know I'm free. Freedom, freedom, I can't move. Freedom, cut me loose. Freedom, freedom, where are you? Америка избра Доналд Тръмп, влиза в Белия дом като 47-я президент на Съединените щати. Изборните резултати, обещанията на победителя и анализа на победените обобщават специалните ни пратеници Иван Георгиев и Борис Пинтев от Вашингтон и Теодора Трифонова и Петър Джанаваров от Филаделфия. Първо към Иван Георгиев. Здравей! Здравей, Вики! Америка направи своя избор и това е Доналд Тръмп. Той ще се завърне за втори мандат в Белия дом като най-възрастният президент в историята на Съединените щати. А сега към реакцията на демократите и Теодора Трифонова. Камала Харис не успя да запише името си в историята на Съединените щати като първата жена президент. Сегашният вицепрезидент изгуби със сериозна разлика от Доналд Тръмп, а демократите изгубиха и популярния вот за първи път от 20 години. Да, а към анализа на републиканците и на демократите се връщаме само след минута. А ето и резултатите, с които Доналд Тръмп ще се върне в Белия дом. Републиканците наделяха във вота в 28 щата, а демократите в 20. Ето как избраха колебаещите се 7 щати. 4 от тях решиха изход в полза на Тръмп. Това са Джорджия, Северна Каролина, Пенсилвания и Уисконсин. Очакват се резултатите в останалите 3 щата – Мичиган, Невада и Аризона. Към този момент и там Тръмп води. Изборите на 5 ноември решиха още една също толкова важна битка, тази за контрола в сградата на Капитолия във Вашингтон. Ето как американските избиратели промениха баланса на силите. Републиканците получиха контрола в горната камара Сената. От 100 места те със сигурност ще имат поне 52 сенатори. В камерата на представителите все още няма развръзка. От 435 места, според резултатите към момента, 190 места са за републиканците, а 172 за демократите. И отново към Вашингтон и победителя Доналд Тръмп. Иване, към теб. Вики, категорично не се сбъднаха прогнозите за неясноти и дълго чакане на резултатите, защото едва 5-6 часа след края на гласуването в Америка беше ясен изходът на битката за Белия дом. И докато Америка броеше бюлетини, Доналд Тръмп излезе пред своите сънародници и пред света, за да заяви много ясно, че след 20 януари той ще бъде 47-ят президент на страната. Ето и първите му думи в изборната нощ. Сред екзалтираните викове на своите привърженици, Доналд Тръмп се появи на сцената в Уест Палм Бич, Флорида, за да се обяви за победител. Направи го след като стана ясно, че събира повече гласове от Камала Харис в ключовия щат Пенсилвания и Fox News обяви победа за Тръмп. Вижте какво се случи! Това е лудост! Това е политическа победа, каквато страната ни досега не е виждала. Искам да благодаря на американския народ за изключителната чест да бъда избран за вашия 47-ми президент и за 45-ти президент. В речта си Тръмп обеща да излекува страната и да ремонтира границата. Ще платим дълга, ще намалим данъците. Ние можем да правим неща, които никой друг не може. Никой друг няма да може да го направи. Китай няма това, което имаме ние. Искаме да имаме граници, да имаме сигурност, нещата да са добре. Искаме велико образование, силна и мощна войска. И в идеалния случай да не се налага да я използваме. Коментира и резултатите от изборите за Конгреса, където републиканците получават контрол в горната камара. Америка ни даде безпрецедентен и мощен мандат. Взехме си обратно контрола на цената. Уау! Това е страхотно! А сред благодарностите към привържениците, семейството и екипа си, спомена още едно име. Нека ви кажа, имаме нова звезда. Роди се звездата Илон. Доналд Тръмп ще бъде и втория президент в историята на Съединените щати, който се завръща в Белия дом.
Освен на нов президентски мандат, след изборите вчера републиканската партия си осигури мнозинство и в двете камери на Конгреса, което на практика ще улесни взимането на решения и прокарването на политики от Доналд Тръмп през следващите 4 години. Благодарим ти, Иване, от победата на републиканците към загубата на Демократическата партия и Теодора Трифонова. Здравейте! Пенсилвания се оказа решаващия щат, но не се сбъднаха очакванията за малка разлика между двамата. Напротив, Доналд Тръмп тук спечели убедително с преднина от 3% пред Камала Харис, а това донесе разочарование в щаба на демократите. Камала Харис не излезе да говори. В изборната нощ в щаба на демократите във Вашингтон запазиха мълчание. Камала Харис не се появи пред привържениците си и отложи речта си за следващия ден. Все още трябва да се преброят гласовете. Все още има щати, в които броенето не е приключило. Ще продължим през нощта да следим, че всеки вот е преброен, че всеки глас е чут. Няма да чуете тази вечер вице-президента, но ще я чуете утре. Демократите печелят в 20 щата, но не успяха да убедят избирателите в 4 от 7-те колебаещи се. Вижте, резултатите са изненадващи за мен, но оставаме оптимисти. Ще приемем резултата точно както тази демокрация го е правила през всичките тези години. Трябва да живеем с резултатите, да продължим напред и да се уверим, че нашата страна и нашата демокрация е устойчива. Мълчанието на Харис напомни за 2016 година, когато Хилари Клинтън също не се появи на сцената, а изчака да приключи броенето на гласовете и призна победата на Тръмп. Очаква се Камала Харис да говори по-късно днес, а предстои и сериозен анализ при демократите на изборните резултати. Теодора Трифонова, благодарим ти.